добре дошли в днешното видео. Той какво правя в един учебен ден, как минава моят ден и да. Общото ставам в 6. Обличам си някакви топли дрехи и отивам да закусвам. Като закуската ми се равнява на едно кафе в момента, заради къта. Трябва да не ям много сутрин. Понеже е и 30, а в 40 трябва да излязна да разхода кучето, сега се обличам набързо и директно ще ви покажа аутфита за училище. Като днес в училище няма физическо, така че няма да си взема нещо, което да мога да играя. И добре, ще се върна след малко. Ето това е аутфита за училище. Дънки и блуза, един свитер. Раницата ми за училище, една чанта. Ето това са нещата, които трябва да взема за училище и един несесър. Винаги сме трябва да е зарядното. И книга. Като тази книга, тук имаме изнервя, че с нощи се насили да прочета 100 страници преди да се легна и много ми се да спът, това е скучно. Сна, ако някой те хареса тази книга или филма е окей, но и той е малко смутен. Но просто книгата е много тъпо. И в момента ми остават 20 страници и днес ще се насиля да ги прочета тях, защото аз съм от хората, които не могат. Просто не могат, ако нали, четат една книга, дори тя да не им харесва, аз не мога. Не мога да я оставя. Единствената книга, която съм оставила така непрочетена, нали, и съм я чела реално, малко от нея, е Пейси Хилендарски. Но няма друга книга, която да мога да оставя и да няма дочитам. Та, най-вероятно ще прочитам тази книга. Ще започна от тази. Тя даже не ми е разопакована. Зареждаме книгата. Просто не искам да рискувам пак с някоя глупава книга. Тъпа. Искам нещо интересно. И знам, че на тази авторка, предишната книга, която четох, ето това ще го оставя тук. Скандалният живот на Евелин Хюго. Наистина беше много готина. И се надявам и тази да ми хареса. И другото, което е хубаво, може да видите. Виждате ли колко разстояние има между всичко? Което значи, че тази книга ще се прочете за ден това. Буквално ще ви гарантирам. Идеме да разходиме авчето и тръгваме. Като забравя да ви кажа, че сутрин слагам им един серум за мигли. Слагам от него на миглите и на веждите. И слагам някакъв балсам за устни, за да не ми се напукват устните от студеното време. Това е най-важното и любимото ми нещо сутрин. Ползвам ето този балсам. Сладки. Тръгвам. Ето със сега вече сме навън. Слънцето те първа изгря. И да. Ако обичаш да не ядеш дървета. Разходих кучето и тръгвам точно в I-50 вкъщи. Което значи, че имам 5 минути да стигна до спирката. Тя е супер близо. Така че съм на време. Ами, стигнах в 7:24. В стаята няма никой. И съм си сама. И чакам, първи час имаме немски, втори час имаме тест по история. И след това вече няма обучение ново. Така че, може би няма да се снимам кой знае какво, защото в чисто не си няма нищо интересно, супер досадно и скучно. Това е важното, че тега му време. Свърших училище и сега се прибирам към вкъщи, понеже трябва да стопля обяд и после съм на лекар. След като съм на лекар, после съм на зъботехника, ще ви покажа уроците по зъботехника как минават. И после не знам дали ще имам време да ходя на фитнес, но ми се ходи, така че може да отида на фитнес, ще видим. Да. Тази книга за сега се оказа доста добра. Прочетох около 50 страници в училище. Теста мина окей. Мисля, че се справи добре. Така че да, това е за сега. До вкъщи пътя ми е около половин час. Така че ще се прибера, ще ви снимам направо вкъщи. Значи готова съм. Това ми е нещата за фитнес после и така, такъв е отфита. Така,
Понеже когато ходя на зъботехника, ми трябва глина. Си я носа в тази кофичка, не знам. По принцип кофичката трябваше да е за храната на моето куче, но сега се превърна в това. И в момента вървя към лекаря, понеже имам горе, ето тук, на хипса, не знам. Си направих един проблем, се преразтегнах на жабка и много ме болеше в продължението на 2-3 месеца и не бях ходила, смисъл. Свикам, то ще мина от само себе си, обаче то не мина. И трябваше, нали, да отида на кинезитерапевт, той каза, че е много зле. И трябва, в смисъл, не е много зле, но трябва да си почина малко. И в момента правя упражнение само за горна част. Така че ако искате видео за горна част, тренировката ми за горна част, може да напишете в коментарите. Доста е хубаво времето. Направо, аз съм поклин само. И после съм директно на фитнес. Няма да пропусна фитнеса, няма как. Аз се прибрах вкъщи, оставих ви някакви кадри от фитнеса. Беше много претъпкано и се нямаше как да снимам, но сега се правя вечерната рутина, имам видео за нея ето тук. И после си лягам, часът е някъде около 10:30, гледам да си лягам към 10. Ще оставам в 6, ами трябва поне 8 часа за кръста. Оправя съм си нещата за училище утре. И да, благодаря, че гледахте тази част. Сега към другата. Други дни, в които мама реши, че просто ще ми фелне. Аз съответно имам други дни като днес, в които в момента е 52, аз също тръгвам от нас. Не успях да разходя кучето. И преди час имам немски, не съм сигурна видела видеото. Всъщност радвам, това е видеото, което ще видите този петък, а в момента е сряда. А по принцип до сряда аз вече имам готово видео. И ми остава само да направя тъмнила. И наистина съм малко разочарована от това, как просто нищо не ми хрумна на събота-неделя. И просто, не знам, имах прекалено други неща, които да правя, с които да се забавлявам. За да мисля и за това. Вижте колко просто е естетик книжката. Тролей все още няма. Което значи, че или ще дойде на време, или съм го изпуснала. Да се надяваме, че ще дойде на време. Между другото, днес има хубав изгрев. Днес в училище имам 7 часа. След това съм на курсове по български, които са още ни стабилни 3 часа. След това трябва да купя вечеря за вкъщи и да се прибера. И евентуално, ако правя всичко до тогава и не става прекалено късно, мога пак да отида на фитнес. Но ще видя. Много зависи. Кое ми се върши? Ей, идва! Наблизо съм. Нова ленца на мама и се прибирам. Чакаме вкъщи пратката от Шейн и нямам търпение да я видя. Така, прибрах се вкъщи. И сега ще оправя стаята, защото пак е малко кочено. Да, просто вижте, бюрото на нищо не прилича. Тук ми е пратката от Шейн, която все още не съм отворила. И после ще снимам новото видео за следващия петък, което ще бъде как втора част на нещата, които си поръчах от Шейн. Първата може да я гледате тук, ще ви оставя долу в описанието. И благодаря, че гледахте. Сега ще ви оставя един малък анонс на нещо, което съм благодарна. Така че благодаря, че гледахте и ще се видим в следващото видео. Скоро, съвсем скоро, канала става точно на една година, в която наистина съм ви благодарна, че сте част от този канал. И да, продължението на една година
аз не пропуснах да кача видео всеки петък. Това, че някои видеа са изтрити поради някакви причини, не значи, че не е имало видео. Така че да, благодаря на всеки, който ми отделя време да ми гледа видеята и на целия съпорт.